Здравейте отново. Днес ще играем Smite на мапа Arena, заедно с Хаза, който играе в профил на Gunshater. И нека пикваме. Защо отново Hades? Не. Да, отново Hades. Да направим 2 мастер левел раунд, там глупости. И добре. By the way, след тази игра и да е загуба, отново ще дигна, както виждате, трябва ми само 72, 78 XP, бърка съм. Сега ще се изпукам с мизерните си герои. Бум, бум, Апол, ти нямаш Апол, бум, Къде? бум, Кир, бум, Пенли, бум, Фрея, бум, Ге! Ти нямаш Ге. Къде? Бум, аз имам Ге. Да направим ли? Давай Танатос, давай Танатос, давай Танатос. Ама него го имам, нали така? Да. Да. О, виж колко се спиш. Аз ги вземам на 20 човек. Давай те има Танатос. Добре. Танатос. И не го ще му взема на графика. О, Го имат голден. голден Анур. Анур. Анус. Йеее! Айде да почваме, айде. О, да ноги бием този анхур, не може да ги скери, ей! Списвам, че Не можеш. Сипане там, то си може. Да. Бум, бум, Ма няма бум. там, така че няма да. Да. Нямат танк. Ние имаме два. Имаме и 2 керита, имаме и 1 асасин. Ей, почнахме. Сега обичайните айтеми. Глобакос. Окей, нека тръгваме вече. Добре, тръгваме. Добре, на мана кам. Човек на кам. Сега, това е направо. Ти Хаза, като взема улта, просто се рипва. верно. Сериозно? Мана кампа не се само. Бум! Ляка. Карам. О, не. Уе. Закосам. Закосам. Аре, трябваше да ги взема бахтите. Да, бах ти. Нямам да покоча. Ето и огъри. Мой дот. Те някъде са? О, ето ги. На ми. Това много взеха. Тия хора писали. Ганят. Максимум с трета атака. Добре. Бой. Да. Това не е първи епизод на Smite в канала SD Barcamp, Така че... Дилде. О, Гледай се. kill steal. Shit. Отива малко лапенца на бакасора си на тук. Лапенца. Добре. Доста зле за сега. Водим ли ги? Не ги водим. Защо тая? Нищо. Аз нямам мана, нямам хелт. Добре. Бакасорът прави на силен. Еми ако е силен. Дело.
Бум. Василена се става силен. Да. Ще спечелим. Окей, да не спечелим. Have fun. О, това бакасура нещо. Скачай за дебоя. О, давай. О, къде отиде? Не. О. Защо бакасура? Бум, потрясно. Имам money. Че, двамата могат да избягат. Гледай, и той като скочи. А те трябва такова да го правят утече. Защото утече и прилича, че няма право да се измъква. Да, като нещо трябва да е като на Посейдон. Да. Торнадото. Да. Цунами. Абе, въртежа. Точно така трябва. Бум. Само с актив да мога да се измъква. Скил. О, падаме доста, но нищо. Добре, значи нямам мут и не мисля да скачам. Да, но взев се скочи. Ариса. Моя грешка. И аз убих някой. О, убих агнето. Хора, елате. Хора, не дейте. Смърт за мен. Добре. Еми. Падаме с 50. Акай там. 50. Има мулт. Сега трябва да хвана скайлът. Те не може да се смъква. О, не можеше. Забрах, че може. Това много се измъква. Хора, момече. Да. Измъкват се много. Имам чувство, че ще ги бия. Че набият много рано. Но виж, вече не падам толкова много. Да. Еми, шанс. Но нищо. Трябва да има фън в тази игра. Игра в тази трябва фън. Оф, това бакасура е много силен, да. Какво? Не, това е невъзможно. Как ще набие за секунда? Той е силен. Не помниш ли, че в стария ти акаунт ти го имаше? Да, той как мога да удра през 0,4 секунди? Не знам. Няма шанс това да става. Не, имаш. Не. Виж му айтемите, човек. Той няма такива айтеми. Имаш шанс. Ето има атак спид. Ма няма много атак спид. Да, и трите му атаки дават атак спид, особено пасивната на буките.
А, не, всъщност не, на луките ми първи. А, не. О! Сега пък кой намери да ми звъни? Естествено, ще му затворя. Да, продължаваме видеото. Някой му звъни, но не знам кой е. Защото му затворих. И така. Видеото продължава. Звънят ми в... може би подходящ момент. О, ес. Ха. Стана яко. О, пак е този бе. Защо само мене се набелязва? Бах ти нещастник като това. Само мене се набелязва като цял човек. Право, мръзнане. Добре, отново. Неща. Да. И да паднем. Само не се ядосва. Бум. О, и той влезе, сериозно. Колко хелт остана. Добре, на мен не ми пука. Бум. Добре. Сега, ако не убият, може би може да паднем с 100 точки. Не се вярва. Бакасурата много енгейджва. Да. Хатка ли си? Да. Добре. Този бакасура много енгейджва. Ай, пак мене се забелязва. Какво комбо? Добре, само не се ядосвай. Съвестно. Пускам, че пак не видя. Той преди малко и ме уби. Всъщност той всички убива. Той е малко лайно. Че страни се прави на интересен, не иска да уби някой, ама аз се убия. Добре, трябва да скочим. И на там. И всъщност таното са доста добра комбо се получи, като аз го хванах и ако Ангел спуснал и таното се беше риб. Но... не знам да се да. Бум. О, добро нещо си. Пам. Не, пак с... Не, бакасура. Много О, убит. сори. Се изчезва. Аз мисля, че скочвам. Буквално бях с гръб към него и не го гледах, ама случайно. Сега. Да, взимам с това. И нека продължим. Бам! Този бакасура нещо много манера. Гледай го, пак скача. Като умре, после да не ми се сърди. Гледай, сега се прилечи отстрани, ама аз ще го видим се. И ще го убия. Майка му да... И бах, човек, бакасурата. Как се измъква той, бе? Да, гадно. Не, поне вече знае да не че отзади, защото го виждам. Да, и аз го видях. Бе, че сега той скаш, той ще ми изтъпи после. Ето го. Да, и в момента ми наби супер много демидж. Бе, пак скача, той през 10 секунди скок. Да, аз бях го слайснал и той... И Бе, не. по време на слайнса му уби. Нищо. Просто трудни противници. Просто са фиднати, нищо друго. Да, То се ама играе и... само на цели.
За да все някакъв скил трябва да има. Щом. Добре, щом на кюба. Може да е хитър и да минава. Не го виждане, но се прави на хитър. Не го знам, а че има не го вижда, естествено и така го видим. Ако го виждаха, те могат да се... Вие го пак. И те пак не го виждат. Аз го видях. Я го видях. Да. Ама те се бият с другите, това е проблема. 80 на 202, 86. А точно е нищо. Тоест какво ще скача на турец? Браво. Сега е време на тази. Точно сега ли реши да се използваш щатата? Кой? Тази скайла. Добре. Няма да бягаш, бе. Добре, он той не го оцели. И танато са ме гони. Няма да направи нищо. Не, Бакасура, демиджа. Бакасурата прави много демидж. Не знам как. Просто Бакасура. Как да не прави много демидж? 65, 147. Може би ако ескорта влезе и набият. Сме свършени, но нищо. Добре. Направи такова. Да, и имаме някакъв шанс да спечелим, не знам как, ама не наводя с толкова много. Водят, но там с няколко. Само 8 точки. Няма някакъв шанс, ако не умираме, ако ги убиваме постоянно, да. Добре, затова трябва да сме заедно. Боксурата пак заобикаля. Ние го убихме току-що. Така ли? А, да, той е мъртъв. И аз се чува, що не го видях. Нищо. Аре. Танатос. Хванах Танатос. Добре, той е лутна. Те пък и те бачи хората. И пак не ме убиха. Страхотно. Не, миненци защо? Не, няма влезе. Спокойно, влезе само един. Да, добре. 42 на 100. Трябва да се пазим само от бакасурата. Никой друг не наплаши. Да, знам. Окей. Всички други моя да ги взема. Сега идвам. Охо, направо човек. Тук съм. И ето отново. Отново го убихме този бакасур. Да, яко. И отново съм в играта. Охо, ние можем ги обърнем сега. Да, точно. Това ще е много готино, брат. Бакасурата. Да. Той жив ли? Да, ей го тук. Аз го виждам че отзаде. Не. Ей там е, да, точно там. Аз се скачам с лука сега. Бум. Бум! Остана е бакасура. Нещо не му се получиха работите. Ние като скочим двамата, то с някой да направи. Просто рип. Да. Трябва да ги О, убим. бяга. Бяга. Що с бакасура пак? Така. О, в топтаната. То твърде дълго се задържа и не ултна към мен. О, лъкър! Не ме биха. Отгонени, обаче трябва да ни влезе ескорта и може би ще ги влезе. Ескорта ни трябва да влезе. Само да не умре никой от нас сега. О, това е много оспорвано. Ескорта ни влезе, е добре. О, добре, бакасурата е умрял. Да, сега го убих. Ма не, то ние филнахме от началото. Няма да ги бием май. Да, ескорта като умре и падане. Пък и мен ме убиха. О, добре хора, това беше всичко от мен, от нас и до скоро виждане!